хора, аз съм Енкетика, сега се почвам клипа. Окей, днеска той ще строи, какво ще строиш, бе? Ами аз ще Ами аз трябва да се представя, че ти насред моето представяне си крещиш тъпата мишка. Ще я си купи някоя хубава, например, някоя мишка на Razer, някой диамант, например диамант 2.2. Ай, не ми се обясняй, просто започвай там. Да. Значи, зрители, сега аз ще строя кула в Ендърбол. Ето тази кула. Както виждате, ние сме започнали базата. Всъщност, аз тук, всичко това, аз съм го повторил само един бот, е разкрасил малко нашия хол и е направил това магазинче. Да, аз сега мисля да направя... да започна. Нещо като къщичка, някаква, втори хол. А пък аз ще направя кула за ето този спаунер, който аз спечелих с моят друг профил в Ендърбот Хеймс. Който странното е, че е неплено и само просто това, той си профил го бях създал за отмъщение. Но когато написах Хеймс, някой си направил труда, не знам, да сложи скин за имейла Хеймс и това май е скина на Doom Calibur. Всъщност това си е скина на Doom Calibur. Няма нищо общо с скина на Doom Calibur. Такъв сега съм гледал детайлите. Да, прилича, ама не е той точно. Не, защото аз не съм си сложил така, нали в Майнкрафт имаш настройки за скина, аз съм си ги изключил, зато не се виждаше онзи член на Doom Calibur, сещаш ли са? Да, окей. Станем да говорим за Doom Calibur, да не го рекламираме малко, въпреки че той не си заслужил абонаментите според мен. Еми да, той само заради етатрите. Ама ай, той сега е друг въпрос. Добре. Да не започваме тази тема за тъпия връзкарски теотрит. На мен ми харесва. Да, обаче вкарах в пакта само някакви връзкари. Поне тия нарочно, ти съвсем каза, че заради повече хора ще бъде по-епично. Да, обаче да беше вкарал някакви известни, не някакви връзкари. Да, те всичките там са по-известни от тебе, зато и я не ги обиждай. Не, ти знаеш кой е връзкар? Кой? Знаеш ли какво е връзкар? До някъде. Човек, който е влязъл само с връзки. В смисъл, да. Знаех си, че означава това. Но човек, сега просто да строим, че клипът се удължава. Аз сега строя, какво мислиш, че правя? Ама аз съм си говоря с теб, стъпките и само си ходя, имам един огромен проблем. Какъв? Нямам колко че трябва да купа преди клипката. Фак. Пак Америка, вива Русия. Те стани да пееш тази песен. Нали харесваш Спенс, бе? Не, само единственото първо не го харесвам. Там са ми смешни песните му. Но не ги харесвам. Малко по-просто. Къде съм? Къде имам още някаква секунда? Ето това ще стане. В момента въобще не знам какво строя. А пак аз, зрители, с мене ще се видите след малко, за да събера Cobblestone. До след малко. Да, аз може би ще се продължа. Аз съм голям и тук съм си започнал дупка на копане и просто... Добре, тук защо? Да се става въпрос, отивам да си взема някакъв втор човек. Имам ли втор човек всъщност? Сука, блеч. И да се занимавам да не падна в лава, защото да беше си оставя скала. Сука, блеч, иди на хуй. Бе, престани да говорим нещо тъпоти. Не са... Мале, какво направих? О, боже. Бе, те са тъпи админи да го направят на... Те не са тъпи, готини са админи. Те обаче да го направят на Timeset 1. Сервера. Добре, да, тук е стъпно, въпреки че няма никакви втор човек. Сука, блеч, не знам аз. Ти представи с твоето тук
влез или ще ти направя някакво стукавле в твоята уста. Това означава да ми навреш след клипа ще така. О, да, сега смятам какво каза. И я стани, че ако някой наистина знае, не знам, може би някой ще напише, че аз съвсем по тези неща, но този е такъв малко извратен, но все пак ми е приятел. И аз не знам почва. Сука, блядь, на хуй. Аз нищо не виждам. И аз нищо не виждам, аре те са админи, тук са бъзикат с мене. Буквално аз нищо не виждам. Пълната беда отива вкъщи. Окей, хора, и аз се връщам след малко, докато така малко понаправя къщата и после ще добавим елементи. Пак, тук малко грозно стана, ама сега ще го оправим. Тук отстрани ще сложим малко така окраски. Така. Тъй. Така. Тъй. Значи сега тъй. Така ето така, обаче тук не е бях много. Да. И забрах да кажа Boom Creeper 7. Crash on. Нещо така кажем спрями. Просто имаше технически проблем и затвори. И въобще сега не знам дали е сървъра. Я да видя Асан мутикарата им се казва пак жена. Не, дори не е онлайн ми. Така, виждате, тук сме направили някакви работи. Миналия сезон въобще не снимахме на това, което сме постигнали. Което беше топичко. И този сезон решихме да го променим. Защото наистина беше тъпичко. Така. Тома пак. Бах ти нещастния смях. Как справиш ти, бе? Как справиш, бе? Как справиш, там? Значи, така, не. Така. Я да направя слабове малко. Бе, свърши. Кой ми писа, бе? Сприти да спамите, бе. Този нещастен топ Фейсбук, бе, който всъщност е готин, но и нещастен е топ едно време. Така. Я тук да сложим. И така, малко. Малко циганско стана. И оградките не свършиха. Окей. Това клип може и да се проточи малко, ама. Мой си е проблема. Чай, аз съснем кажете на YouTube. Хай. Мутнат съм. Не питайте защо. Питайте админа защо съм мутнат. Може и да ви отговоря.
Ама го питайте, мани. То, докато го питайте, то вече мута ми няма да съществува. Айде, е така слаби, бе. Сложим и така. Да, и тук не трябва да има. О, не, всъщност. Тук трябва да има. Ето. И това тук трябва да е оградка. И тук сега всичко пак оградки, чукатки, чупотки. Значи ставаме една, две, три огради. Ох, то скрип направо. Всъщност в момента въобще не знам какво строя, просто импровизирам. Maybe, baby. Така. Окей. И сега и така задната стена не да сложим. Така. Тук. Тъй. Тъй. Така. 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 Тук. Тук. И ето, може би, и той е последния блок. И така. Окей, тази стена стана яка. Така може да добавим един така слабчета. Така, така. Така. Окей, това е яко. Кефимо тъй. Сега покриш отгоре. Да сложим ето така. После ето така. И ето тук. Така, така, така. Така, така. Така, окей. Яко. Лично според мен стана така готино. В принцип идеята ми беше и да има дърво, но мисля, че така е добре. За стена. Така. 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 Fuck off. Тук е така. Не, окей. Малко да направим стълбички. Обаче пак като ни е блокове ми трябва, пък аз тях нямам.
Я да взема такова. Сега малко работи за окраса да вземем. Да. Ще ми трябва. Ко търсех аз? Да. В чест рума да проверим. Сега си ми писали, бе. Сега, бе! Сигурно бум, крипър, краш. Нещо пише. Ето така. Не, пак става нощ. Така. Аз и сега идвам всъщност. Тък му като стане ден. Окей, хора, идваме. Връщам се и сегичка. Хей, ето ме пак. Така. Тъй. Ей, така яко. Остана само покрива да завършим. Ето, че все пак ми трябва да работя да се катим. Така, шит. Окей, пак ще трябва да вземем работи. За да заприличва на нещо, като аз къща. Докато в миналия сезон къщата не беше така по-селски тъпът нещо като по-средновековно модерен. Ако мога да се изразя така, да го наречем. Защото примерно къщата ни е модерна, чист рума е горе-долу модерен, горе-долу средновековен. Има какво се желая, още има. Яка си къщичката. Опа! Опа! XDDDD. Така, май е достатъчно. Даже повече, отколкото се взехме, трябва. Какво се прави? И така, в различен цвет. Супер. Така. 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 Окей. Та е яко. Така. Тъй.
Така, тук малко. Тук малко. Ето така. Така. Хабиби, покрива стана ли добре? Ще видим. Аз мисля, че не е много добре, но ще разбере. Но било много като певец. Екзи. Че ни тъй. Окей. Ами, аз мисля, че може би е станало добре. Нека да разберем. Да знам, изглежда яко. Обаче може още нещо да се направи. Така, да добавим, да кажем, малко ето така, не. Ето слабо бе, дали имаме? Сега ще направя и вече къщата ни мисля, че ще е довършена. Само малко слабчета ни трябват. Да, хора, скоро ще приключим този клип. И искам да напишете какво мислите за къщата. Защото не знам дали ви харесва, понеже на мен ми харесва, но не чак толкова готина си е, ама трябва да видим вашето мнение. Затова искам да оставите едно коментарче така. Какво мислите за тая къщичка мъничка? Дето си я направихме. И дали ви харесва поредицата на Enderbot. Ами... тук малко... Окей, може би... ето така... си беше добре. Тук, да кажем, просто един слаб. Окей, да видим. Да, супер си. Дайте си вашето мнение ви. И ще се видим другия път. Надявам се клипа да ви е харесал. Това беше, може би, първия епизод от втори сезон на Enderbot, в който правим нещо значително. А не като миналите два, които бяха просто томбола. И да, оставете си вашите мнения. Дайте лайк, ако искате. Абонирайте се, ако искате. И ще се видим другия път. Ще се видим, когато се видим. От мен е Джо. Джо. С здраве.